Братовчетката на Юлия Скрипал Виктория се е обърнала публично към министър-председателят на Великобритания Тереза Мей с молба да преразгледа въпроса да й бъде издадена британска виза, каквато и беше отказана, предаде ТАС. Тя е прочела обращението си по телевизия Sky News. Главното, което ми се иска сега е да ги видя лично, за да мога истински да разкажа на нашата баба какво е здравословното състояние на нейния син и нейната внучка, но ми беше отказана виза. Цял свят сега говори за безпрецедентния дипломатически скандал, но в епицентъра на този скандал стоят истински хора. Това е нашето семейство, с което в действителност сега трябва да сме заедно, заяви Виктория Скрипал в изявлението си към британското правителство. Тя прочете обращението си на руски език, като телевизията го излъчи с превод на английски. Припомняме, че бившият руски шпионин Сергей Скрипал и дъщеря му Юлия са в болница от 4 март, след като бяха открити в безпомощно състояние на пейка в парка в английския град Солсбъри. Великобритания твърди, че става дума за отравяне, като атаката срещу тях е извършена с невропаралитично вещество новичок и вини за нея Русия. Москва категорично отрича британските твърдения. Аферата стана причина за дипломатическа криза между Русия и Запада, след като Великобритания в последствие Съединените щати, Канада и редица европейски страни изгониха руски дипломати. Москва отговори с реципрочни мерки. Тази седмица британската лаборатория в Портъндаун, която се намира едва на няколко километра от Солсбъри, обяви, че не е могла да докаже, че бойното невропаралитично вещество, с което бе отровен миналия месец Сергей Скрипал, е произведено в Русия. Идентифицирала го е като новичок. Това накара Русия да поиска от Великобритания да се извини за направените твърдения. Междувременно в петък стана ясно, че Сергей Скрипал не е в критично състояние и се повлиява добре от лечението. Дъщеря му Юлия не е в критично състояние от края на март и според специалистите тя се подобрява.